Deci fiind de nu știu cum e o să că o să știi. Аз мога да така да се скрия, или? Видяли ме, кляка, нали купе? А, да, кляка, бе. Аз ти казах, че кляка, бе, брат. Добре, бе, как, бе? Кенан вика, не, да, че си кога ще я отдема на колената. Брат, кам ти, че тази машина е най-бруталната машина. Да, бе, кляка, не сна. Ема. Искам се подправя на тя, ама не може. Помня в пента? Кой да горе, давай! И виждаш ли? Давай първо се от две, давай, той ще показва, да. Кой ще е от две? Давай, давай, точно те. Приближ се още малко. Мой още, бате, давай, давай вече. Ай, ти мъж ли си тя? Пани са отгоре, нагоре, дай яко ръцете нагоре и адка, адка. Сега това направя. Вече сега, тук вече, сещаш така как беше? Държиш хикса, тук долното и тук долното и ръкомахаш, давай, ръкомахай с ръце, тръгвай, тръгвай. Давай, адка, дай координирани движения. О! Просто искам координирани движения, не паникьосани. Да, поп, усети движението. Дай. Или дай по-бързо, по-рязко. Ама. А не бъкът бумани, бе. Дай се едно бягаш, суп, като ти усети. А, добре. Ей, то пак. Дай, бащай се, бащай се. Дай, така не съм. А, така. Давай, бе, да не мислиш, че е толкова слезно. Дай леко назад, дай леко назад към това, дай. Така, квадрата, хикса и ядо настрани да се изтласкаш някак. Квадрат, хикс и примерно наляво. Квадрат, хикс и наляво джойстик си рязко. Ей те! Държиш квадрат и хикс и стрейфаш, стрейфаш. Да, дръж, дай наляво рязко. Наляво. Пример. Не точно те, по-мъжката. Рязко. Да, да, нещо е такова. То, то. Давай сега, бе, чичкай. Не, не, продължи, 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 още малко. Давай, хващай. Гледай се нагоре, гледаш към камерата на къде. Давай ти с дясното и тук да се въртиш камерата. Ето. Да, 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 да. Че можеш да го правиш, нали? Ама аз предпочитам да го правя. Аз предпочитам да се го правя с такова. С погледа. Не, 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 ползвай с погледа. Не дай да ползваш да стъпа на камера. А гледай нагоре, погледни с поглед нагоре, какво става в хоризонта. Измарещо ли? Аз казвам, че е много измарещо. Я погледай надолу.
Aaaa, šta mi se zgodilo u veselje? Stigaj, brat. Na gore gledaj. Ja ću mi da pravo... Ko stale? Kaj ti ima bjelo tam sa pašta, ti maj da ne se ispusniš. Če, guberno veselje? Ej, ti ne prav se praviš ta šakta s mene, ček. Ošti malo? Daj, govorno, bez sebe. Pejzaže, jak je? Jako je pejzaž? Brutálen. Mašinici sa sa nastanili na nije lošo mjesto, maj. Kostan... Daj, pak odjasno da si zavrtiš kamerka. Ate, prosto kad kontrol iska da go spazvaš. Аз не бих го правил, аз си работя с главата, но просто от време на време иска там да показва, че. Обясни си надолу. Оп, а! Давай се, лека полека, дай се, лека. Искам да си като Филип от игри на воля. Повиснал надолу. А, филма. Искам да си като Филип от игри на воля. И сега какво прави? Майко, ко става надолу, бе, човек? Внимай. На къде съм? Ето нагоре се. Васи, че он... Игричката гърби ли, брат? Много. Че... Ааа, чека съм на ръба! С левия захват вземи арбалета. Сега какво правя? Да, ще дойде и този момент. Дай R2. Да, вземи си. Оп, точно така. Няма мерник. Стреляй спокойно, тото е само като ти дадат клик. Сега вече, стреляй по мерник. Вземи стрела. Давай пак, няма да те чакат, мъжката. Взе ли стрела? Ох, тъшак си колен. Давай бе, няма да те чакат, дай мъжката. Попари ти тилото. А, така. Ей, ба, тъшака ти, дай ба. Дай пак. Ти си има ли го? Ел две. Нека ел дам ти ел две. Задържи ел две, дай ти да задържиш ел две. Да откраниш стрела един бит. Значи захват, със захвата открани стрела, някъде тук трябва да има стрела. Я просто го задръж. Няма ли те? Я дай малко напред, повари малко напред. Ето е стрелата. А, не, знаеш какво? Не бе! Е, там горе има такова. Не бе. Давай ти с лявата ръка да вземеш стрела. Дай с лявата ръка. Оп, ай, така. И сега? Сега,
Ate, da. Ни скапи стрелите го, папа. Там горе някоя мишена. Ай, къс, ай. Тапак. Ти горе не така са. Опа, свариха. Е, браво е. Ама, тръгнеш пътя. Малко е време да ядеш ябълки, да свалиш. Ето го правя тука. Ето е, то ти е почертано. Ама как се хвана тука? Трябва да махна този лук. Искам да го махна този лук. Не бе, спокойно е, че като се захвани с дясна ръка, лъка ще махни сам. А! Взех стрелата. Ама я първо се огледай, брат. Първо се огледай. Ай стига сте спешени. Аре бе, тапако. Аре, убие са малко. Добре. Тука трябва си. Обясни, обясни. Ахта. Обясни като фил. Обясни на той ваше апка. Деспен. Ахе. Ти дали да смениш контролите? Да, ами не. Защото така са неудобни, нали? Да. Сега тук взимай разни работи, давай. Ти мога го запалиш. Как? Като отидеш към тъга, към огъня. Запали нещо. Дали ще може? И те, ако са запали вече, не знам. Кото е тук те? Дивана. О! О, мишена! Чек, нещо, чек, мова, цялата карта има някакви такива мишени, трябва да ги спадаш. О, я мог. Яш, яш. Горе, може да вляза? Не. Не, не мисля. Я това е по-добре. Ха-ха-ха-ха!
Еще раз. Это как со скупитивом. Дай по-бързо. Можешь ли бързо стрелять? Едно, две, давай. Давай, давай, бързо. Бързо, мышката, дай. Это что за научина? Ты стопана. Чуваш ли, ти как да. Стрелять тяжко стопан. Кой ты тука? Чиник. Чай, че не знам къде съм оставяте в момента. Гордо, как съм? Добре си, добре си, спок. Тези градички копатите. Опа! Ти кой са? Да, ти ската си штрегълника, че ще дари някакъв кинт. Е, откъде да виниш един вид. Ама ти тук може да са по-късно нища да са. Чакай, аз тук е тя мишенка, бе. Тя до цели се стои. А? Да, много добра. Дай помажи сега. Пеяк на свой деса. Брат, всичко може да правиш, разърък. Глянда някъде има още мишения. Кой ще правиш това с мастарите? Чак, чак, били, бе. Ева леко на са, ева. Ате. Ай, тихо. Вдяко, вдяко, вдяко. Обясни като Филип от Игри на волята. Чакай! Не трябваше да гледам надолу, нали? Еми да, не е редно. Как я? Че малко? А, виж, стъпан има тук. Удари го... А, то стъпан, не го удариш и до сега са стрелит. Ооо! Сега ще го дара с три. Чакай, чакай, тук си в момента на границата някъде на игрите. Леко е тук. На играта, леко е те и завърти са. Е, тук си окей. Добре, чай си гледа. Само... Кой вика? Удари го този стъпан, бе. Няма да снимай, бе. Чакай. Чакай. Ама искам да се... Искам да се вържа, ти. Чакай, ще бъдам. Давай. Яко ли е? Фу, чай! Ай, си я толкова. Ай, сега толкова, занимай лепи, че това. Чао, хвърля долу, бе. Чай, ще почна на хоря си. Ето е, наблюдаш сега, брат. Хвърли го. Ма къде съм, бе? Стаята как съм? Стаята си нормално. Върни се сега, върни се. Хайде. Някой ходи тука? И жена ме. Ааа.
Ceea ce am spus, ce vătrea pe gata, ne-am curățat vratata. Nu că veseam o... veseam o ceacă gata. De care e folă, Boșco? A? Altă că mă trebuie să capană să țui. Opa! Hei! Oh, tu mai știi că trea a doi. Ia, yeah, spus-o. Ești să mă bagi cu ceva. Tu să mă za gafa cazale? Ne. Dai tu că... Cruci. R3 isca. Оп, ей той като го начисниш, виж, ей той, R3, така, и с поглед си штракаш на той, което искаш. Дали да ни носиш арбалет, той лъка, оп, сега, да, начисни сега взимането един вид. Оп, видя, айде, сега ползвай ключа за тук, да. Бари, бари, бари. Are? Ia, отвори пак R3 пак не си. Да? Погледни с атка и вземи го с R2, с фащане. Оп, айде, да. Страхай там. Ох. Обари се леко насам. Що е? Обари се сега, да, просто защото беше към дивана. Да, дръпни се, наляво. Пани мъжката! Чакай, може да намериш още някакъв инструмент да ги комбинираш. О, тук не се опрах. Е, да, ебана е ти. О! Е, да, и земел, но и да боскаш по него. Ай, ай, стига! Ааа! Вяна! Ей! Ти дай го направи, бе! Hei, ce ai zambă? Opa, opa. A, ce zăbrai, ce coară puțin, bă. Morșa! Oh, nu mă fără. Sertak. Дай, вариантът, бари ми чанта. Я бок. Тони е тишка. Кой ти бе? А ти моето е.
Чакай! Ах и... Имаш такова? Плох имаш? Теле? Тук е тук? Не, ти явно не мога такова. Със сел две май, със ляло. Нищо, нищо, нищо. Бани са леко, чак, чак, стой, стой малко. Бани са леко, а сам. Чакай, чакай! Ах! Давай, вече очей си към. Мишката! Е, оцелих, нищо не става, начек. Виж кога намерих, бе. За да дадем на улице, ма че аз гледах тука. Я, ти можеш да хапнеш. Дай леко на жоп, дай леко на сега. Ти боички ли са? Да. Дай леко на сега. Тот, не знам дали знаеш как се доближаваш, ти показа една бариера, че трябва да върнеш. Казвало ли тя? Куста, пръжи. Я, мацва ли? Чакай, ти го снимай. Чакай. Япши, напиши звездия курва. Чакай. Снимаш ли? Да. Я? Чекай, ти... чекай. Чекай за Ивака. Я дай го видим удалить. Дай го видим. Стана ли? Да, бе, стана, брутал. Ей, не съм заснял нищо. Хайде, не сме ме. Чакай, да, дай пак да бира. Снимаш? А, така. Брат, лудница. Добре, добре, стига. Я дай го бира. Apahaj mu život. Да. А, коло. Ух. Леко е, урод. Коло.